едни от други. Само това е важно. Ари напред. Айде напред всички. Престъпиме тук кафявото, почва боса за знаки. Не, Морейн, какво правиш, ей? Не съм пълно. Кихимору трябва да дойде, че ще лайкнем. Жаба? Калин? Дайте ми стамина в група 8, 10 минути. Аз имам 7, може 6 тече. Мисля, да, с безплатна стамина, ако може. И спирита, да, ако може. Стамина и спирит на... Ей... Калина саботираш. Оги, сега е и бе. Оги, айде. Напред. Съпни ба, Хисока. Аре, трябваше да сте си ги направили тези на една. Ай, хора, влизаме. Едно, две, три. Айде, давай. Всички вътре в кръгчето. Хоро, влез вътре, майка. Сега стоим всички в кръгчето. Рейнджа. Рейнджа бие скелетите, ето го идва и там. Идва. А, той има само 2000 живота, ето умре и стънт. Да, бе, той е. Банща фокус и... Ако скелет да дойде в рай да прави масов АОЕ демидж, така че много мен. Мишо, не излизайте от кръга. Не излизайте от кръга. Не се излиза от кръга, бе. Банши, маркирано е със скъл. Ей, тук. Тук. Оставете го да мръдне напред. Добре, може оттам да се. Абоминейшн? Менето на бома. Другите два танка да танкват, в смисъл, каквото е необходимо, аз ще обикалям и ще маркирам само. Да мога да свърши тази работа. Още едно банши. Ей тук. От вратата, от портала. Скелет. Абоминейшн? Павници, внимайте, като табвате да не цъкнете някой отзад, май. Само с мишка няма да табвате. Пазете си мана тук. Това е 4 минути още това нещо. Банши, ето къде банши. Това не е Abomination. Има скелет от Abomination. Ма не ти ги стъмва извън това, човек? Чакай да влязат малко. Не се присне, няма да умреш дори малко да излезеш от кръга. Няма да умреш. Просто... Ти нещо станеш, са лайпни. Няма, спокойно. Виждал съм как излезат от кръга и по-за целия лайп умира. Целия рейт умира. Проблема е ако табнеш някой човек, който се въвстанеш. Ай, без излишни приказки, моля ви се. Оставете Мишо и това, и Илия да говорят. Три минути още, няма време. А скелет? Сърни Фрейд да влези. Abomination? Има банши. И банши. Същата, откъдето дойде Абома. Фокус него. Рейнджа мога да... Мелетата мога да помогнат с скелетите с лъкове и това. За да мога да... Рейнджа да се фокусират върху банши. Тук може да... Още едно банши от вратата. Виждаме, да. Банши от ляво. Тука. Abomination идва мелетата. Стън вътре. Скелет има зад Abomination. Още едно банши след него. Това трябва да го фокусирате. Идва още едно банши в тази зона. Скелет. Abomination на мелетото. Още едно банши в дясно от това, което бием в момента.
Два скелета, един за... Три. Една минута до втора фаза. Добре, добре. Хилбрите, които сте източили мана, пробайте да консумирате малко. Отляво има следващото банши. В ляво от това, което бихте последно. Кво правиш там, баяга? Нищо, рекавари, рекавари. Топваме. Нищо, сега видяхте какво става, ако идва скелет. Мелетка, фокусирай ти... Скелета, скелет. Мелетка, фокусирай. Рейнджа, рейнджа нещо много малко демидж правим. На тия баншите. Идва още едно банши от лявата страна, от лявата страна на лича. Скелет, внимайте, Фрайда. Не можем Мишо да фанем. Пристовете трябва да смайтвате скелетите. Всички пристови. И подиви му използват екзорсизъм ти скелети също така. Тук не мога пестим мана. След 20 секунди. След 20 секунди влиза във фаза. От другата страна са двете баншита. Фокус тях. Рейнджа. Три баншита, три баншита има. Ясен един скелет, ясен един скелет. Таргет на сумкето зад. Взимай го, Иляне. Убейте баншитата. По местата, по местата, по местата всички. На рейндж 10 стойте. Ой, тук съм аз, бе. Бите баншитата първо, после килото. Рейнджи всички на хикса. Тук не интурбнах ти, ако не беше просто почнах, ще да умра. Мишо, пилоти са ти следваш танко ни. Какво? Ти танко ще следващия манко дрово. Сега си? Нимамайте с... Яко хил. Добре. Нимамайте с трета. Нимамайте с трета. Шифвай ти майнд контрол на си. Комбат рез на дебелия. Нямам куда. Торо Боро. Три групи, малетата, разделете се на три групи. Спокойно, спокойно. Торо Боро, комбат рез няко можеш. Зато... Нови Грейтер Фрост. Добре, браво. Реклис не съм и това. Регите да писам. Чора. Кърца преклис не с някой. Батманчо и Фифит следят съм го. Стъкнете се на оранжа. Ами дава да даде кърца преклис не с. Зад Уикетфорд в момента има много пространство. Мога да отида там някой, мога да се малко да минете вляво на Йоби, мога да мине малко вляво. Хилвайте. Майнд контрол съм. Питам да го взема. Питам да го взема. Питам да го взема. Шип на форунт. Липови, липови. Прокси. Хип. Няма имюн пич на таун. Вера. Хил прокси. Взя го. На Wicked Fruit е. Пламене, идвай. Илян, не идвай. Бай, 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 бай. Що шати толкова много е. Той е умрял, е. Адове скоро. Адове седма. Данчо, не те се на оранжево. Виж, между оранжево и диамант има двама човека, стъкни там. Дебеле е умрел. Колко шакала ще имаме, Ицо? Три шакала. Съпниба ще хвани. Добре, съпниба, съпниба фаща. Съпниба отляво на стаята, като влезнеш там. Ти го единят. Шакала му готова. Някой да хвани бота. Някой да хвани бота. Майд контролът съм. Фарунте. Шейпува. Добре, фарунте да държи боса. Е, пинкрит. Keep moving beyond. Хващам линият. Warrior-ите трябваше да си ползваме хиера. Това го забрихме.
Интръптиндърът. Брейкнахме си ти шакали. Но много шакали. А, готово, спрете. Спрете към си. Играйте някакви кулдауни, ако не ти задем, ще сега момент. Съндърите на майна, защо изтървахте съндърите? Ще удоволвам. Държи спир. Аз там. Тента. 10. Мам, камо. Няма нищо. За първи опит, на първи опит го оставихме на 10% му хора. Но изключително доволен съм от вас. Наистина просто... Утре. Ма добър утре. Няма ми хора утре. 6-7 души са ги няма. Още един опит искате да направим ли? Не, аз не. Без бъфо няма. Не, не, късно стана, много късно стана. И бъфове, да ви бръкна в газа, бъфовете. Перфектен прогрес за тази вечер. Браво, момчета. Благодаря на така. Асистент, нали? А, за утре 33 човека ли казаха, че могат да дойдат утре? А, пускам само един ready check, който може да присъства утре, който, само, който може да присъства утре, да вълтне създа. Много ги няма. Не, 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 няма да бъде утре. Спокойно сега. Чакай, Иляне. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.